Здравейте, мили хора! Добре дошли на моя канал. Ще се радвам да последвате канала, харесате и коментирате. Днес ще направя още едно видео на тема какви любовни изненади ще ни донесе месец октомври. И така, прекрасни хора, за тези от вас, които очаквате някаква любовна изненада, нека да видим каква ще бъде тя и какво ще дойде към вас. Заредете се положително, успокойте се и нека да видим какви любовни изненади ще дойдат към вас през месец октомври. Каква любовна изненада ще дойде към вас през месец октомври? Каква любовна изненада ще дойде към вас през месец октомври? Нов месец, нов късмет. Нека да видим какво ще дойде към вас през месец октомври в любовта. Какво ще дойде? Какво ще дойде към вас през месец октомври? Осмица жезли, бързина, движение, кармична карта. Нека да видим какво ще дойде към вас през месец октомври в любовта. Три големи аркана, един след друг. Четвърти голям аркан. Така, добре. Вау! Прекрасна енергия до момента. Вау! Страхотна енергия. Пети голям аркан. Шести голям аркан до момента. Уникална енергия, мили хора. Уникална енергия. Аз просто съм без думи. Така. И на дъното картите са страхотни. Така, мили хора, какво ще дойде към вас в любовта? Ами, тук определено любов за вас ще дойде. На първо четене това, което искам да кажа е, както вече казах, колко големи аркана? 3, 4, 5, 6. Да. 6 големи аркана. Също така, още една кармична карта, шестица чаши. Също така имаме и две семейни карти, две десятки, десятка пентакли, десятка чаши. Имаме прекрасна карта двойка чаши. Имаме също така и слънцето. Сега ще ви разкажа, мили хора, ще опитам да не бъда многословна. Аз обикновено много говоря. И наистина ми е много трудно да се побирам в такива кратки видеа, защото информацията, която идва към мен е много и доста често дори не мога да уловя цялата информация, защото мисълта тече по-бързо от изказването, отговора. Така. И винаги често пропускам нещо. Така, какво виждам тук? Виждам, мили хора, за много от вас какво ще ви донесе октомври месец, какво ще ви донесе в любовта. Тук определено се вижда, любов ще има. Любов ще има, но знаете ли, това, което виждам е, че ще има една много спокойна
и хармонична любов. Но не само спокойна хармонична любов, а ще дойде и към самите вас едно спокойствие и една хармония. Тъй като, мили хора, тук се вижда предистория за много от вас. В любовта сте преминали през тежки ситуации, трудни ситуации, имало е дисбаланс. Тук, ако говорим за хора в отношения, имало е дисбаланс в отношенията, имало е разместване на пластовете, така да го кажа. И през октомври именно предстои това. Предстои да влезете в хармония с себе си, с човека до вас, да се сплотите, да имате разбиране, да имате просто едни прекрасни отношения. Погледнете, мили хора, имаме карта Слънце, голям аркан, десятка пентакли, десятка чаши. Тук ще бъде една прекрасна, уникална енергия за хората, които са в семейство. Имаме също така и двойка чаши, шестица чаши. Това са едни уникални карти, прекрасна енергия. Тук има дългогодишни отношения, които са кармични. Да, може да са трудни, но този цикъл приключва за тях. Били сте много търпеливи, били сте така много, как да кажа, изчакващи, нали, тази енергия да отмине, проявили сте търпение и, както казах, този цикъл завършва с двете десятки, с колелото с света, 21-и аркан, карта свят. Този цикъл труден и търпелив завършва за вас и към вас идва, както казах, обновление, завършване на един цикъл, започване на нов и всичко старо, което е било до момента не хубаво за вас, неприятно, това, което ви е карало да се чувствате недобре със себе си, недобре в кожата си буквално. Всичко това остава зад гърба ви и, както казах, към вас идват едни прекрасни хармонични отношения, но както за самите отношения, така и за вас самите, вие ще се балансирате и ще влезете в хармония със себе си и ще се чувствате добре. За тези от вас, мили хора, тук има и още един вариант. За хората, които имат любов, която е на разстояние, човек с когото по някакъв начин има трудност или невъзможност вие да се виждате или да се срещате често. Тук се вижда, че този човек много е вероятно да дойде от път. Много е вероятно, ако пък случайно сте в прекъснати отношения, тук се вижда подновяване на отношенията. Вижда се, че този човек ще се заяви, ще пише, ще се обади. Тук ще пожелае среща този човек, защото вие сте си кармични партньори с този човек. Не можете да се забравите лесно. Просто няма как. Трудно е. Невъзможно е да се забравите. Както казах, да, нали, човека ще се заяви отново, обаждане, съобщения, комуникация, тук среща. Въобще, вижда се, както казах, ако имате човек, който е на разстояние и сте с прекъснати отношения, то предстои да подновите отношенията си и този човек да дойде към вас. Така. За тези от вас, мили хора, които сте свободни и нямате човек до себе си, или пък за тези от вас, които искате вече да създадете семейство, тук се вижда много ясна индикация, че октомври месец ще бъде за вас, как да кажа, поставянето на новото начало, на първата крачка към това, вие да създадете едно стабилно, едно успешно и хубаво и голямо семейство. Тук буквално ще има забременяване, ще има раждане на деца. Месецът ви ще бъде много хубав наистина от към любов. Така че очаквайте щастие, очаквайте хубави семейни моменти. Тук не само с семейството, нали, вашето, тук въобще с роднините, с родители ще имате хубави семейни събирания, може да имате поводи за празници, също така
Също така, знаете ли, може да отидете на някакво събитие, където там да се запознаете буквално с любовта на вашия живот. Колкото и приказно да звучи, но наистина е така. Има такава вероятност някъде, как да кажа, на някакво събитие или покрай някакво пътуване, някъде да отидете и буквално да се запознаете с, както казах вече, любовта на вашия живот. Прекрасна енергия, мили хора, много хубава енергия. Тук наистина се вижда една уникална енергия в любовен план. Знаете ли, тук за някой от вас обаче е нужно да излезете от зоната си на комфорт. За някой от вас е нужно да не се самоблокирате. Трябва да престанете да се самоблокирате, защото по този начин си затваряте си сами потоците. Тук, между другото, искам да кажа, за някой ще има ситуация, в която ще се оттеглите от човек, който, колкото и да обичате, вие ще прецените да се оттеглите. Гледам картите по-напред и разказвам по тях. Картите на дъното на колодата. Колкото и да се обичате или да се желаете с този човек, тук има някаква невъзможност да бъдете заедно и вие ще прецените, че е по-добре всъщност да се оттеглите и да поемете по един нов път за вас си. Това е, прекрасни хора. Както казах, за много от вас премахнете блокажите. Много е вероятно също така и просто, както казах, вие сами да се самоблокирате и по някакъв начин вие да пречите на отношенията или на човека до вас да някак си да действа. Защото, знаете ли, ако вие си правите волно или неволно тези самоблокажи и по този начин също карате човека, който, да кажем, има интерес към вас, също да се възпира. Така че помислете и върху това. Това е, прекрасни хора. Има още много какво да разкажа по тези карти, но спирам до тук, за да не става много дълго видеото. Със сигурност нещо ще ми е обягнало, със сигурност нещо ще съм пропуснала, но каквото е трябвало да кажа, съм го казала, каквото е трябвало да стигне до вас като информация, е стигнало. Вземете само това, което резонира с вас. И всичко останало, което не отговаря на вас, го пропуснете. Ще съм благодарна и ще се радвам наистина да коментирате, да давате обратна връзка. Благодаря на тези от вас, които го правите. За лично гледане, восъколения, ритуали, които правя на новолуние, пълнолуние и определени дни от годината, като например всяко първо число от месеца, може да ми пишете на личния номер в Viber. Номерът ще намерите под видеото. Също така повече информация за мен и моите услугите, които предлагам, ще намерите в моя сайт. Линк има отново под видеото. Пожелавам ви наистина един много, много, много любовен месец.